Значи много се радвам и сме благословени всички заедно тук, на това прекрасно място, да направим едно Божие прекрасно дело, а именно всички хора, които са взели решение, най-правилното решение може би в живота си, да оставят тук стария човек, да го погребат в този воден гроб и да заживеят истински свят живот за Исус Христос, изграждайки Неговото царство. Амин. Амин. Алелуя. Здравейте на всички. Наистина ние сме тук на това, може би ще го кажа, празнично тържество. Защо е тържество? Защото Библията казва, че когато има пълно потапяне, хората, когато се изправят, те се изправят за нов живот. И аз вярвам, че днес точно в този басейн ще се родят нови души, които ще следват Христос, и вярваме това, което искам и да апелирам към хората, които ще вземат. Вижте, ние сме тук не за нещо, може да си намерим и време някъде другаде да отидем, но ние сме тук заради вас, за да бъдем свидетели на това чудесно преживяване, което се случва вътре във вас. Защото Библията казва, че водното кръщение е кръщение на вярващият, който отвътре, което се случва нещо отвътре навън. Днес ние ще станем свидетели. Днес и небето ще бъде свидетел над вас за този акт, който вие ще направите. И вярвам, че днес тези, които са решили да следват Христос, те днес ще влезнат в тази вода и наистина ще се потопят и ще се новородят за нов живот. Амен. Амин. Радвам се и аз също за това прекрасно място. Аз благодаря на Бог за брат Васил. Благодаря, че ни предостави тази прекрасна база. И благодаря за всеки един, който е тук на това място, че е взел решение днес наистина да приеме поканата на Исус, а именно да се отрече от себе си. Защото водното кръщение е именно това. Оставаме стария човек, потапяме, погребваме стария човек и вярвам, че всеки един, който е взел решение за това, днес, изправяйки се от водата, той ще бъде възкресен за нов живот, за прослава на Христос. Амин. Evet Rabbe, bugün Kam'da eskiyenlerde bizi toplayıp araya. Çünkü Rab'de işte beni izlemek için kişi lazım. İlk önce kendini inkar et. Господ каза, който иска да ми следва, нека да се отрече. Днес ще виждаме това отричане, защото знаем, че когато се кръщаваме, ние се обличаме за новия човек. Трябва стария човек да умре. Трябва старото естество да умре, за да може да се възкръсне с новото естество. Амин. Да, ние се кръщаваме в името на Исуса Христа, защото знаем, че Той умря и възкръсна. И по същия начин ние умираме, но в Него пак изживяваме новото. Християн е единият човек, който вижда хем смъртта си, хем новорождението си. Когато ние идваме в Христос, ние знаем, че ще сме нови създания. Ние ще облечем сега това новото естество и Святия Дух повече ще действа. Защото когато виждаме Исус се кръщава и Духът започва да го носи изживявания, в духовни изживявания. Да, ще има проблеми. Да, ще има напъст от дявола, но ще има и сила. Божието войство, Божите ангели ще действат за нашето какво? За порастване в Христос. Амин. Нека Бог да ви благослови. Нека Господ наиска да ви води из пустините. Не се страхувайте в пустинята, защото в пустинята не сте сами. Господ е с вас. Амин. Господ да ви благослови. Амен. Амен, амен. Толкова прекрасни неща казаха служителите. И аз ще продължа да ви споделя неща относно това, което и те вметнаха, докато говориха какво е водното кръщение, откъде идва, как произлиза. Вярваме, че пастор Асен ви е говорил в тази посока, но аз искам да го потвърдя с още няколко стихове, които да ви донесат благословение, но вярвам, че днеска сте направили, както всеки един от тях каза, едно от най-важните, може би най-важното решение е да можете да се потопите в тази вода. И както винаги сме казвали, че това символизира воден гроб. Символизира старото естество, което ще бъде положено в тази вода и ще възкръснем за нов живот. Here I am, down on my knees again, surrendering all, surrendering all, and find me here, Lord, as you draw me near. I'm desperate for you. Desperate for you.
surrendering all, and find me here, Lord, as you draw me near. I'm desperate for you. I'm desperate for you. I surrender. Drench my soul as mercy and grace unfold. I hunger and thirst.
Here I am, down on my knees again, surrendering all, surrendering all, and find me here, Lord, as you draw me near. I'm desperate for you. Desperate for you, I surrender. Drench my soul as mercy and grace unfold. I hunger and thirst.
sorry for you. I surrender.